Мислиш, че разбираш от лига? Отговори на въпроса и разбери дивизията си. Ниво платина. Техният Казикс току-що е ганкнал бот и е умрял. Въпросът е какво трябва да направи Ли Син в тази ситуация. Отговор А. Да помогне на отбора си да пъшнат уейва. Отговор Б. Да изчака няколко секунди и да се опита пак да ганкне. И отговор С. Да започне дракон. Показвам ви минимапа и ви давам няколко секунди да помислите. Истината е, че ако избрахте който и да е от посочените отговори, то вие най-вероятно сте в Силвър. И сега нека обясня. Най-важното нещо, когато играем в джунгла, е да знаем какво ще направи техният джунглър. А какво ще направи той, зависи от нещата, които знае. Нека да видим какво знае Казикс. Последното нещо, което той вижда, е как Ли Син тръгва нагоре към ръката. И тъй като той е Силвър като вас, ще си помисли, че Ли Син ще вземе дракон. Ако Ли Син взима дракон, трябва и Казикс да вземе нещо, за да са равни. Нека да видим какво може да вземе Казикс. Да убие Вуконг е невъзможно. Да убие Лебланк също ще му е малко трудно. Единственото нещо, което остава, са кемповете на Ли Син. Тъй като Ли Син не е Силвър и знае, че това е единственото нещо, което Казикс може да вземе от него, той взима правилното решение и се ръкова, за да си защити кемповете. И вижте само в колко неудобна позиция поставен Казикс. Не само, че не успява да вземе нищо от Ли Син, ами и секунди по-късно умира. Ако искате да разберете как лесно може да качвате дивизии, ми пишете ме лично.